Добър ден на 24 ноември. Това са обедните новини на Евронюс България. Ето основните теми до момента. Парламента одобри временна анкетна комисия за полицейското насилие на протеста на футболните фенове. Нейн председател е Атанас Атанасов. Обещавам, че ще бъда обективен в работа си. Кой е полицая отправил заплахи към министъра на отбраната Тодор Тагарев според лидера на гражданско движение Боец? Започна 4-дневното примирие между Израел и Хамас. Договорена е размяна на пленници. Народното събрание реши да бъде създадена временна анкетна комисия за полицейското насилие. Проверка ще установи фактите и обстоятелствата за това, упражнили ли са органите на МВР прекомерна сила при протестите пред националния стадион. Камелия Колева следи парламентарното заседание. Добър ден! Добър ден от парламента. Както беше обявено преди два дни, днес депутатите създадоха временната анкетна комисия, която да проследи всички факти и обстоятелства около протестите миналия четвъртък, както и да установи имало ли е полицейско насилие по време на тях. Предложенията за създаването на комисията бяха две. На Продължаваме промяната Демократична България и на БСП, но по предложение на ГЕРБ бяха обединени в едно. Както обявиха по-рано, днес ДПС гласуваха против, а в кулоарите на парламента лидерът на формацията дори обяви създаването на тази комисия като противозаконно. Повече обаче в следващото видео. Предложенията за комисията бяха две. На Продължаваме промяната Демократична България и на БСП. Събитията от нощта на окървавения протест предизвикват много въпроси в българското общество и най-важният от тях, разбира се, е въпроса за политическата и морална отговорност. Една от важните причини, според мен, заради която трябва да се създаде тая комисия. Има нормативни противоречия, които създават ситуация за липса на координация между органите, които имат отношение за опазване на обществен ред и сигурността в страната. За създаването на комисията гласуваха 123 депутати. Е необходимо да има публичност и прозрачност. Това една такава комисия трябва да установи кой носи отговорност за именно тези прояви. Не само, че гласуваха против комисията, от ДПС обявиха и за незаконна. Избра се абсолютно за нас незаконна комисия, която заменя други органи. Разследване на какво? На хората си свършиха работата и овладяха максимално бързо този чудовище вандализъм, който се случваше в София. Временната комисия ще има 18 членове, по 3 от всяка парламентарна група. Ще я председателства Атанас Атанасов от Продължаваме промяната Демократична България. Той беше избран с гласовете на Продължаваме промяната Демократична България, ГЕРБ и ДПС. И след като в обществото има няколко мнения, след като има няколко виновни страни, най-добре е тази анкетна комисия. Гласувах за Атанас Атанасов да оглави. Вярна и другата теза, че ние не сме разследващ орган и тези комисии повече са говорилни. Обещавам, че ще бъда обективен в работа си. Диан, какво усещането на първо гласуване вашите коалиционни партньори да ви покажат, че за нищо не ставате и може да бъдете председател на комисия само ако те гласуват? Открепихме да има председател, защото се видя, че без ДПС не може да има и председател от тази комисия. Новата комисия ще работи един месец, а накрая трябва да представи доклад какво е установила. Че заради протестите Продължаваме промяната Демократична България поискаха оставката на собствения си министър на вътрешните работи, а в негова подкрепа се обявиха от ДПС и от ГЕРБ. Самият Калин Стоянов обяви, че няма да подаде оставка. Камелия Колева, благодарим ти. Цветан Велински е полицая, който е отправил заплахи към министъра на отбраната Тодор Тагарев. Това обяви в Добро утро Европа лидера на гражданско движение Боец Георги Георгиев. Екипа ни се свърза с пресцентъра на МВР. Очакваме позицията им по случая. Сигнала съдържа данни за конкретен служител на МВР и неговото име е Цветан Велински, командир на отряд към специалните полицейски сили СДВР. Данни за негова съпричастност към паравоенната терористична организация Вагнер и негови публикации, публични, с заплахи към министър Тагарев, заплахи включително и към сдружение Боец,
материали в подкрепа на Русия и на Путин във войната срещу Украина, включително и призиви за, за народен съд, за избиване без съд и присъда, получихме отказ от МВР и от ДАНС да приемат и да разследват нашия сигнал. Калин Стоянов персонално покри случая. Той го смачка случая. И затова ние бяхме принудени и сезирахме господин Денков, предоставяйки на него материалите. Ескалация на емоциите около приемането на бюджета за 2024 година. Това прогнозира политолога Любомир Стефанов пред Добро утро Европа. Според него за първи път тази година в бюджета ще бъде записано как ще се харчат парите по общини. За първи път тази година ми се струва, без да съм 100% сигурен, в бюджета ще бъде записано как ще се харчат пари по общини, т.е. конкретно. А което означава, че все пак ще има някакъв метод или механизъм да проверим инвестициите или развитието на конкретни инфраструктурни проекти. Ако пише за тази община хикс лева, за другата ен лева, на края на годината, до година по това време, можем да проверим тия пари къде са отишли. Да видим дали министрите ще продължаваме да се чудим чии са или ще бъде ясно кой ги е номинирал и защо, тъй като според много и политици, и мои колеги, сега около скандал развихрил се преди 10-на дена, става ясно кой министър, на чии хора е, както казват по Северо-Западна България. Държавна подкрепа за отопление за още 46 000 домакинства. Те ще получат еднократно по 148 лева за компенсиране на разходите за отопление през миналия зимен сезон. С добавката ще бъдат подкрепени домакинствата, в които има хора с 100% намалена работоспособност или такива над 75 години с повече от 90% степен на увреждане. До момента такава еднократна добавка са получили 320 000 семейства с деца с ниски доходи. Започва сливането на националната онкология и онкохематологията в Национален център по онкологични заболявания. Това обяви здравния министър Христо Хинков. Там ще се съхранява и националния регистър, който ще се обнови и дигитализира и ще бъде добавен към информационната система. Част от общинските болници ще се преструктурират, като към тях ще бъдат изградени центрове за палиативни грижи. Изпълнението на антираковия план ще се контролира от Национален съвет от водещи специалисти. Заварихме доста фрагментирана здравна система и нашите усилия са да обединим различни структури и лечебни заведения в по-големи агломерати, за да можем да имаме по-голяма ефективност и да използваме човешките ресурси там, тъй като знаете, че имаме проблем в това отношение. Нашата идея е да увеличиме пакета от биомаркери, така че да включва възможни вариации и откриване на най-добрите възможности за лечение. Моята идея, ако имам тая сили и възможности, да започне едно постепенно преструктуриране на някои от общинските болници, които да бъдат специализирани за палиативни грижи, за борба с болката, за рехабилитация след тежко оперативно лечение. А това преструктуриране ще доведе и до преструктуриране на техните функции на тези болници. Тъй като не може една общинска болница от така сравнително по-нисък порядък да предлага комплексни услуги и не може да бъде многопрофилна болница. Международни експерти се събраха на форум в столицата ни, посветен на борбата с рака. Фокусът е върху скрининга, превенцията и лечението. У нас разполагаме с всички условия да спуснем бариера пред болестта, а сме на кота нула, категорична е Евгения Александрова, председател на Асоциацията на пациентите с онкологични заболявания. Битката за пациентите включва изграждането на протонен център, в който могат да се лекуват до 600 болни на година. Това каза в студиото на Евронюс България професор Глика Михайлова, член на инициативния комитет за изграждане на центъра. Да, в общия пакет, който касата плаща за всеки един гражданин, има предвиден по един преглед годишно за определени видове заболявания, но това е изключително несигурен начин. Освен това, данните от тези прегледи не се обединяват никъде, не се събират като информация. Тоест, ако има пациента нещо, което трябва да бъде наблюдавано, никой не го контролира. Това е един доста,
не е достатъчно уважителен опит да се прави профилактика, но специалистите знаят, не е тайна за никого, че скрининга си има определени рамки, определени процеси, ние просто трябва да ги въведем. То антираковия план има за цел и възможност да структурира, да създаде организация на всички дейности и най-вече на контрол на процесите. Хубаво е, разбира се, да има протонен център. Това дава шанс на заболявания, които досега общо взето се смятаха нелечими. Нашата болница, имаме потенциал, имаме необходимите кадри този проект да се случи и този център да заработи. За 3-3 години и половина смятаме, че това може да се случи. И най-голямо значение това има за деца, при които е възможно пълно излекуване. Като целта на това лечение е възможно най-малко да се увредят здравите органи и тъкани, за да може те като оздравеят да бъдат пълноценни хора. Затова фокуса е деца. България е с най-висока смъртност в резултат на резистентност към антибиотици. Това заяви доктор Александър Колевски в Добро утро Европа. Тенденцията се дължи на свръхупотребата им. Микробиологът беше категоричен, че у нас има спешна нужда от засилен контрол в аптечната мрежа. Той съветва хората да приемат антибиотици единствено, когато са изписани от лекар. Това може да стане с следене на антибиотиците и на продажбата на антибиотиците, антибиотичното консумация, защото България на глава от населението на едно от първите места в Европа по антибиотична консумация, това би трябвало това да бъде обект на контрол в аптечната мрежа. По-висок контрол. По-висок контрол. Ако има 100 упаковки от даден антибиотик в една аптека и има 80 ретия са продадени и с те упаковки, би трябвало съответната аптека да понесе своята част от вината за това, че са продадени 20 упаковки без рецепт. Към новините от света. 4-дневното примирие между Израел и Хамас започна. Боевете обаче продължиха до буквално няколко минути преди началото. Хамас ще освободят израелски заложници, а от друга страна в палестинския анклав ще пристигне хуманитарна помощ. Започна 4-дневното прекратяване на огъня между Израел и Хамас. По-късно през деня бойците от групировката ще освободят 13 израелски заложници и деца, а в обсъдения анклав в Газа ще пристигне хуманитарна помощ. От своя страна Израел ще освободи палестински затворници. Временното прекратяване на огъня стана благодарение на дипломатическите усилия на десетки държави, начело с Катар. Това е първата пауза в продължаващата близо 7 седмици война. Примирието започна в 7 часа тази сутрин, като включваше цялостното прекратяване на огъня в северната и южната част на Газа. Израелските военни обаче заявиха, че войските им няма да се изтеглят от палестинския анклав. Според споразумението, което ще бъде изпълнено утре сутринта, не се очаква да има никакво движение от север на юг. Това е нещо, което беше договорено. Нашата армия е в готовност в ивицата Газа и ще знаем как да се справим с всяко събитие. Сраженията продължиха в часовете преди сключването на примирието, като официални лица в анклава, управляван от Хамас, заявиха, че сред бомбардираните цели е била и болница в град Газа. Общо 300 обекта са били поразени. Ужесточени боеве е имало и в района около бежанския лагер Джабалия, северно от град Газа. По-късно от израелската армия съобщиха, че при един от въздушните удари е бил убит командирът на военноморските сили на Хамас в Хан Юнис, Амар Абу Джалала. Армията на Украина успява да отблъсква руските сили от град Авдеевка. Това заявиха властите в страната. По-рано стана ясно, че най-малко 4 души са загинали след руски обстрел с касетъчни боеприпаси по град Херсон. Други 2 са загинали в Донецка област. 4 души загинаха след руско нападение с касетъчни боеприпаси по предградия в южния украински град Херсон. Това съобщиха властите в страната. От президентската администрация добавиха, че други 2 души са загинали при руски обстрел в Донецка област. От армията пък заявиха, че отблъскват руските сили от опустошения град Авдеевка.
Ръководителят на военната администрация на града Виталий Барабаш допълни, че руската армия е предприела най-ожесточените и мащабни атаки срещу населеното място от месеци насам. А президента на страната Володимир Зеленски благодари на хората, оказващи медицинска помощ на украинския народ. На Донеччини, Харкивщини, в комунална служба. Благодаря на всички, които оказват медицинска помощ на украинците. Благодаря и на тези, които се грижат за поддържането на електричеството и водоснабдяването. Благодаря на всички вас за вашата служба. Армията на Киев продължава с подготовката си за зимния сезон. Метеорологичните условия през зимата оказват влияние върху работата на украинските сили, особено на подразделенията за въздушно разузнаване. Те споделят, че вятърът, ниските температури и снегът пречат на полетите на техните безпилотни апарати. От друга страна, снегът по земята помага по време на търсенето на руски войски. Плюсът през зимата е, че можеш много ясно да проследиш къде влиза и откъде излиза врагът. Всъщност, самите руснаци ни показват движението си. По-рано този месец войските на Москва отново започнаха настъпление за връщане на териториите край Бахмут. Ужесточени протести в центъра на столицата на Ирландия, Дъблин. Причина за недоволството станаха нападения с нож по-рано през деня. От полицията в града съобщиха, че за подозрения за атаките е бил задържан. Големи протести избухнаха в центъра на Дъблин. Това стана след като ирландската полиция съобщи, че на 5-годишно момиченце е оказана спешна медицинска помощ след нападение с нож. Една жена и две други деца са били ранени. Ирландската полиция добави, че не разглежда случая като свързан с тероризъм и че мъж на около 50 години, който също е бил хоспитализиран с сериозни наранявания, е лице, представляващо интерес. Полицията заяви, че има определен ход на разследване и че не издирва никой друг във връзка с нападението. Ирландската национална полиция продължава да разследва всички обстоятелства на сериозното нападение, което се случи този следобед. Петима пострадали са откарани в болница в района на Дъблин. Сред тези пострадали са три малки деца, една жена и един мъж. В ранната вечер протестиращи изстреляха сигнални ракети и фойерверки по полицейски кордон в Дъблин около мястото на инцидента. Полицаите, въоръжени с щитове, са успяли да отблъснат агресивните демонстранти, които са се опитали да ги ритат и удрят. Много от нападателите са били с покрити лица. По време на безредиците в центъра на града са били повредени няколко полицейски автомобила и един трамвай. Цивилен автобус и кола са били подпалени на знаменития мост О'Конъл. От днес официално започва кампанията «Черен петък». В редица онлайн магазини големите намаления започнаха и по-рано. В София, около търговските центрове, се очаква засилен трафик. Пазара съдържа най-различни практики и оферти. На фона на големия интерес експертите предупреждават потребителите да бъдат внимателни, а при съмнения за нередности да се обръщат към Комисията за защита на потребителите. Глобите за нелоялни търговци са между 300 и 3000 лева. Българската православна църква почита днес света Екатерина. Празника е познат и като Катеринин ден. Светицата е покровителка на майчинството, плодовитостта, здравето, знанието и труда. Имен ден празнуват Екатерина, Катя, Катерина и техните производни. В някои райони на страната ни се вярва, че светицата предпазва децата от болести, най-вече от шарка. Така се разделяме. Следващата ни емисия е в 15 часа. Повече четете на Euronews.bg.